Здравейте, гриличета. Снимам в Боза Survival. Малко се развихме. Сега се сетих да снимам. Ля. Така. О, ние сме на 12-то ниво, бе. Ние сме на 12. Добре. Благодаря, ще си направя лопата. Да. 8 делено на 3 за една еранкирка. А, да, 9 делено на 3. Да, за всеки си. Я, човек, това какво е това? Мина. What the speck is this speck? Би с него, аз няма. Нищо. Лава, диаманти! Махай се оттук. Това ще го изкупа. Аз ще го изкупа. Сега как искам да те хитна в лавата? Защо няма PvP, бе? Щях да те разкърта. Чакай, че пак ми лагна, бе. Никога. Хора, аз пак май ще излизам от сървъра. Добре, YouTube, аз ще излезна от сървъра, че нещо ми се бъгна. Да. Де? Уау! Добре, върнах се. Да, върнах се. Чай, сега ще бренчмайн. Чайте, че малко ме... Това е страх, май, бе, имам важни айтеми в тебе. Имам 9 айрон. Не знам откъде. Бренч. Пуснал съм го, бе. Редстоун. Ники, чакай, Ники. Чай, сега ще заведа. Чувам зомбита. Ай, човек. Да, ще продължавам бренча. Дай ми малко торчове. Да погледна колко... Аз ще се телепортнал до някой от вас. Добре, аз ще... Пах. Каменни кирки ли направим? Опа, това не е кабелът. Да, искам една. Ако може. Къде си, бе? Tot 14 каменни. Ти да ни копна кирката, бе. Майко, сега ще ме напълниш с гравел, ей.
Ядем? Малко може да радим. Добре. Значи сега тук ще сме. Да не върнем към кървен. Да. Значи сега... виждам те... Добре, защо тук тръгна да бренчмайндваш? Искам глас. Супер жал. Аре бе, искам да се стигна в 3 левел сам. Да. Какво? Знам. Аз ще се върна. Не. Окей, тъпа баничката и мишката ми падна. Сериозно? Уф. Мразя да става така. Добре, тъпа. Баничка ли беше ти, бе? Баничката. Уху, вече имаме чест. Сериозно, толкова си много неща. Добре. Да, има малко... Да, за сега да си оставя буклуците. В честа има. Чакай, не взима никаква кирка. Ще ми трябва кирка да излезна. Да. Ой, чайте, за сега ще живеем тук, само да направя малко. Не, остави го в честа. Ще направя малко стълби, да може да се изкатервате нагоре, да не... Стълби според вас ще ни стигнат ли? Да, клипа става вече 7 минути. Аз мисля да го спирам. Да. 7 минути. Не, аз не мога да снимам много. Добре, айде още 3 минути. Не, няма 15 минути. Много дълго ще стане. Бандикама не побира толкова. Да, и сега да видя някакво... Да, бе, епизод 2. Да. Това хора, много сори за геймода, обаче искам да видя от високо. Сори за геймода, обаче искам да видя как изглежда от високо. Не, няма да е тук. Някой да има такава каменна брадва? Добре, няма. Не бе, защото съм навън и малко бавно тук направих много хубава грешка. Тоест много гадна грешка. Колко да е голяма къщата? Малко е голяма. Как ще се... Не. Така?
Хора, това е парт 2. Както виждате, бях започнал тук и се върнах на Боза Survival. Смени цялата къща. И как така? Един човек го няма. Това така. Къде е крипър? Бий го, бе. О, бягай, наистина, довършвам къщата като ста. Не мога, бързо бягай, почвай да ги биеш, бат. Почвай да ги биеш. Бей. Не, бе, никой няма прави капак, бе, никой няма прави капак. Никакъв капак няма правим, бе. Ам тук ма XP ферма. Той сега един ще дойде, ама аз ще го убия. Хайде, аз станах почти 4-ти левел. Какви са тия? Добре, значи дайте малко да пекнем айран. Като шпеков салон. Не, аз на мен трябва да са. Нищо. В смисъл, аз сега ще си направя каменна брадва, защото нали в строежа на къщата. Така, хора, ако не ги чувате, не знам, че си говоря сам. Да знаете. Заваля дъжд. Така ли, бе? Тя ще е малка. Няма да е много голяма. Симетрична е, бе. Виж. На 2 етажа ще я правя. Ще е на 2 етажа. Ще е на 2 етажа. Бягай. Той тя ще е на 2 етажа. Добре. Видя така е. Ще я правя на 2 етажа. Че сплит ми си направи нещо баничка, бе. То е баничка. Малко може. Бахте, ви сте най-опнатите. Махни се, стига с тия кирки, де си ми дава, бе. Едно айрон в честа стои самотно. Какво да го правим? Ми ще го убим. Жертво принеш. Мале, Ники, ти си много такъв. Ти си много запален по тия тавани, бе, Ники. Не, нали щяхме да правим? Не издържам. Пиша time се day, time. Пиша time се day, не мога. Може да иде и виж. Аз ти казах. Хора, сори, защото ни много време, иначе ще трябва да чакаме. Омри, бе, скелет, омри, бе. Аре, бе. Скапан скелет. Аре, бе, зомби, бе.
Горете, горете. Няма човек, знаеш какво? Гонят ма бебета зомбита. Ще умра. Keep inventory. Дано да действа. Айде, умлях. Не сам. Keep inventory, запазвай левел. You are mad. Банички. Бягайте, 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 бягайте. Бягайте, бягайте. Добре, че имаме Keep Inventory. Keep Inventory, нали ще е само за малко, нали така, докато се развием. Защото иначе ще излезе бахти читърите, бахти чойтърите. Ай, клюфтър. Чакай, искам аз да го изкопая. Аре бе, аз искам да изкопая. Чакай. Ти си го взел. Ладно, шпек. Тук за кой си? Човек, пропускаш кол. Трябва ни. Затор, човек, като ни свършат, познай. Колко? И къщата ли смени, бе? Добре, Ники, ти май си манкьостик, не знам как го правиш това да сменяш всичко. Диаманти, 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 Дамяне, телепортни за мен, диаманти. Телепортни се. Диаманти. Девет диаманта. Чакай, чакай. Добре. Да. Мали диаманти. Аз си купая тук за кол. Аз купая кол. Какво правиш, бе? Ти ми намята всичкото. Не дей ходи никъде. Значи ще трябва да намерим още диаманти. Да, хора. Това записах ли го? Записал ли съм го? Записал съм го как намираме диаманти. Хора, записал съм как взимаме диаманти. Записал съм го, да знаете. Добре, значи това е първия ми мултиплеер. Да. Оставям ги в честа диамантите. Това е кабелство. 2-3. Значи сега трябва да направим диамантена кирка. Ще трябва да направим диамантена кирка. Не, виж, чакай, ще трябва... Не, няма още да правим диамантените кирки. Това е сам когато вече се развим повече. Правя диамантени кирки. Правя диаманти... 3 диаманти... Една ще направя. Правя една. Няма, правя една. Да. Мисъл, когато сервера е пуснат и просто е така си играем, поне една да е. Стига, бе! Не, ще се телепортнем. Аз малко закъснях. Да.
Малко закъснях с 5-3 хора, много сори. Да, това ще е трети епизод. Да. Аз трябва да не ги объркам. Още сме на... Не, сега сме на трети. Втори малко го спрях и забравих да почна. Добре, имаме един номерал. Координатите на къщата какви бяха? 15 пиле за един емералд и 19 неизпечени пържоли за един емералд. Добре, сега да го видим в чата дете. ТП I am best минус 229 запетайка 0 запетайка спейс 57 252. Окей, значи това са координатите. Пишеш ТП, баничката и координатите. Да. Добре, оставям емералда в чест. Имаме лапис. Добре. Имаме 26 айрон. Значи, на някой ще му се падне цяла броня. Значи... Охо, имаме. Имаме за 2 брони. Да. Хора, аз малко ще заглуша, че отивам до туалетна и даже малко ще стопна клипа. Да, хора, отивам до туалетна и идваме сега. Тук съм, хора. Сървъра ще... Ларфай се, телепортвай се до мен. Има keep inventory, спокойно. Човек, айде. Добре, значи. Знаеш какво ще направя? Отделен чест за... Да, намерил диаманти. Ще направя отделен чест за диаманти, нали, айрон, лапис. Нали, да не ги бъркаме. Да, сървъра се рестартира след 10 минути, така? Да, съветвам те. Направи го. Айде експлорваме. Айде експлорним. Не. Да експлорним World. Или, не, чакай да завърша къщата. Ники. Не до мен. Добре, още диамантите в този чест. Този чест е за диаманти. И за всичко друго. Добре, имаме 9 диаманта. Като за третия епизод 9 диаманта. Това звучи ли ти добре, третия епизод 9 диаманта? Добре, да. Аз да ви предупредя, че днеска ще кача само единия клип, а утре другите 2. Защото е 7 часа все пак. Сега почва на Върколака стрима. Да, хора, отивайте да гледате на Върколака стрима. Да. А той започва в 9. Оправя се сам. Не. Кое?
Чакай. Добре, ти го направи. Не, ще има, просто за сега. Та къщата няма да е много хубава. В смисъл, ще е на 2 етажа. Ще е на 2 етажа къщата. Затова първия не го почвам много симетричен, защото тук ще има сигурно бенчмаркове, такива за такова. Крафтинг тейбъл, печки, такова енчантинг тейбъл. Горния вече ще е по-луксозно. Ще го направим луксозно. Да, вие всичките сте с бронички, аз съм единствения без. Как ще не е малка тая ферма, бе? Това си е напълно нормална ферма. Аз съм ти гледал епизодите, Дамяне. Ще се абонирам за тебе, ама... Да, бе, ние няма да правим много голяма ферма. Да, чай, бе, като направите фермата, посадите ония картоф, бе, посадите ония картоф. Да, бе, посадите го това картоф. Не е хубаво, някой ще ми помогне ли? Айде, 5 минути и сървъра се рестартира. Аз викам да спирам. Не, довърша ли? Довърша ли за сега къщата, нали, да изглежда, че нещо съм направил. Да кажат хората, нищо не си направя. Да довърша къщата. Да, добре, ще вечерям, айде, аз е. Тук размазвам. Да, бе. Няма снимам, защото прекалихме малко. О, трябва ми бързо да... Не, чак един ден. Те са по 10 минути. Единия сега ще го кача, другия утре. Вандикам. Манга студио. Да. И понякога е. Значи не. Да, не знам как да го съединя. Добре, ще се оправим. Да. И да, хора, елате всички се съберете в хубавата ни къщичка, малката тая. Искате ли да... С коя си ги обработваш кърповете? Да, сложи малко костен прах. В честа имаше кокали. Идвайте и шифтите, идвайте и шифтите. Да, аз съм най-неразвития. И да, хора, това бях аз. Чай да мина по-напред, аз съм по-напред. И да, това бях аз и бай-бай!